Дядо Владико, благодаря ви за добрите пожелания и както казахте, без Господа нищо не може да се направи. Така че благодаря, че сте тука, благодаря, че с Ходжата сте заедно в тези райони. Това е най-добрият пример за етническа толерантност и за просперитет. Когато Владиката и Ходжата са един до друг, а ние откриваме спортни културни зали, където ще има и концерти, не само спортни състезания, ще има конгреси, ще има симпозиуми. Аз мисля, че сами виждате колко много неща се правят. Това ви го обещах, днеска го има. Имам още едно за старческия дом, сега ще го направим тази година. И кметът вчера ходи по мене за стадиона, така че вече знам колко жители има Разград и защо Шумен трябва да има стадион. Нали, доста, ако ми позволите, защото Шумен има много лица и във всяка една сфера, от великия Тодор Колев до не по-малко великия Янко Русев. Ако ми позволите, тази икона, която Владиката с толкова любов ми е подари, да я дадем на Янко Русев, той да я дари на залата, да стои някъде тука, където да даде шанс на нашите, виждате и какви сладури, бъдещите шампиони. Защото, пак повтарям това, което каза Владиката, без Господа нищо не може да се направи. Затова, ако Янко поемеш този ангажимент, да намериш най-доброто место и да я сложиш. Само да кажа, че август месец почваме магистралата от Белокопитово до Търговище. Правиме първата копка. И усилено строиме от Ябланица до Ловеч. В момента се строи. Така че другото ми обещание, София, Варна, магистрала, се строи. Ще го видите. И искам да помоля нещо и те момчета и момичета спортисти. Направи ми добро впечатление и благодаря на кмета и на неговите хора, че паметниците, тези плочи, които са в памет на загиналите наши войници, офицери и генерали по време на войната, с оръдието, което сте видели там, са го възстановили, направили се го така, че да действително да изглежда и много добре. След това минете, сложете по една китка цветя, защото тези хора са гинали заради нас, да ни има тука. И така младото поколение, като прочетете имената на загиналите и как са си дали живота, те са били горе-долу на вашата възраст тогава. Така че направете това, ще видите как по-добре ще се почувствате. Благодаря. Аплодисменти, честито на шуменци, на добър час на Арена Шумен, на добър час на всички спортисти, които ще се борят тук за титли. Благодарим на архитектите и инженерите, които работиха по тази сграда. Благодарим на ръководителя на проекта. Аплодисменти за важния момент! Честито, шуменци, имате прекрасна!